Председателят на Сдружението на българските зъболекари, доктор Анатолий Кънев, е в студиото. Добре дошли, доктор Кънев. Благодаря ви за поканата и на вашата медия за уважението към нашето сдружение. На всяка цена. Но след уважението ще започнат и лошите въпроси, нали знаете? Като това, защо са толкова скъпи зъболекарските услуги от нас, но след малко. Първо, претенциите ви към НЗОК. Защо решихте сега да поискате по-различни условия? Да, не вижте, не става дума за сега, утре, вчера. Повода е, че избрах нашето сдружение, избира зъболекар на годината. Това е повода, който дадахме пресконференция в БТА и се радвам, че се е разчула във всички медии. Само ще спомена, че зъболекар на тази година е доктор Начева от град Плевен, наш колега, много добър, сърцат и човек, който наистина е част от нашия екип, който искаме да обясним на нашите пациенти, реално нашите работодатели, че проблема тук като цяло е в сбърканата ни система. Какво означава това? Да. Преведете го на разбираем език. Кое ви е сбъркано в системата и кое не ви удовлетворява? Не ви удовлетворяват цените ви, например. Да. Вижте, високи са. Представете си, че вие имате вашата телевизия единствена и неповторима в страната и няма право нито една друга телевизия да прави каквото и да било, да има предавания в ефир. Това се случва в България. Ние имаме единствена и неповторима каса. Ето, разбрах, че скоро ще се включи колега от НЗЛК, който е в Брюксел. Ами нека да провери как е в Европа, тъй като давам пример, често най-обичаме да давам пример с Германия, не само, защото сме били съюзници в двете войни. Германия има 155 каси. Задайте му този въпрос. Как така? Всеки момент вие можете да го зададете даже този въпрос, но първо претенциите по-конкретно какви са ви. Искате демонополизация на здравната каса. Точно, нещо, което не го чуваме за първи път. Какво ще промени това според вас? Какво ще промени? Монопола и корупцията са нещата, които във всяко едно общество... Какво ви пречи на вас? Дайте обяснете така, че да разбера на зъболекарите. Какво им пречи това, че здравната каса е една? По какъв начин ви пречи това? Това, че ние нямаме право да избираме различни и най-вече пациента няма право, за да може парите да върват по пациента. Какво имам предвид? В нашата татковина държавата решава, че ще отдели 167 милиона. Вижте колко хубаво звучи, става дума за милиони за стоматологични услуги в България. Но реално какво се случва? Имаме право на две услуги, пломби, които са с амалгама, ако ще взимете нещо, което е още по-смешно, защото пак единственият неповторим съюз, който е при нас, даже се опитва да я забрани, той не може да я забрани, разбира се, но ни кара да се предпазим от нея чрез лъжични амалган сепаратори и така нататък. В касата е разписана пломба с амалгама и химиополимер. Защо ви влизам в такива по-подробно зъболекарски терминологии? Защото пациента няма избор. Оттам няма и зъболекар. Ние плащаме две услуги, две пломби, едно и вадене на зъби. По този начин стимулираме калпавата работа на зъболекарите. Да извършиме лоша услуга. Това е претенцията ви, че всяка година един човек има право на две пломби с амалгама, както казахте, и едно вадене на зъб. Включваме веднага доктор Иван Кокалов, който е член на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса. Чуваме се, доктор Кокалов, нали така? Да, казахме вече, че сте в Брюксел, така че оттам ще трябва да отговорите на въпросите. Чухте претенциите на доктор Кънев, нали? Вижте, аз уважавам всички претенции. Там съм в надзора най-вече да уважавам претенциите на тези, дето плащат здравноосигурителни вноски, защото аз представлявам тези, които внасят една голяма сума пари в бюджета на здравноосигурителната каса. Вижте, аз и последния път, когато разглеждахме заплащането на протезите и възрастта, по принцип подкрепям да се увеличават услугите по отношение на зъболекарската помощ на пациентите в България, тъй като не е тайна и ако се разходите, ще видите, че съзъбието на българите е в ужасно състояние. Поради ред причини, аз от исторически план няма да се спирам, тъй като това беше дейността, която първо се приватизира и всъщност много малко неща се поемат от касата. Съгласен съм, че трябва да се увеличават парите и те да отиват действително за озъбяването, извинявайте за приказката на българина. Не се извинявайте, то си е факт. И това трябва обаче да става след като нещата се договарят между Зъболекарския съюз и касата, но преди всичко, когато се разглежда бюджета за зъболекарската помощ в парламента. В
това е политически въпрос, не е само заболекарски въпрос. Вие кажете обаче, от гледна точка на това, че все пак сте доктор, специалист, знаете за какво става въпрос. Достатъчно ли са две пломби с амалгама на година, едно вадене на зъб, на което има право? Не. Въпросът на мен не е коректно зададен. Колега, здравейте. Радвам се, че сте в европейска държава, както за съжаление наричаме бяла, което значи ние не сме. Как вие сте там, пък не вземете техни документи да видите, че никъде по света няма една единствена каса? Как никъде по света няма един единствен неповторим съюз, който като гласува съответното финансово министър от финансовото министерство колко пари да се разпределят, вие го гласувате и това ви задоволява? Е, на това отговорете. Не смятате ли, че системата изконно е сбъркана и вие работейки там, защо не отговаря... Вижте, колега, ще ви прекъсна. Извинявайте, ще ви прекъсна. Но броя на касите няма да се лича парите за заболекарската помощ. Това е друг въпрос. Колко каси трябва да има и какъв е и каква е възможността за избор. Това е предложение и на министъра за възможна реформа на здравноосигурителния модел. Но пак ви казвам, това, че ще имате повече каси, няма да увеличи парите. Според мен даже ще ги намали, защото касите работят на печалба, докато нашата единствена публична каса не работи на печалба. А тук, както казахте вие, в белите държави имате право и на избор, но изключая така наречения частен скоби модел в Холандия, повечето модели са солидарни в белите държави, така че многото каси са исторически възникнали по друг, по друга причина. Не, вижте, аз съм историк, мога да ви разкажа как е възникнало. Възникнали отдолу нагоре. В Германия е била една, защото Бисмарк е въвел, но това са исторически... Не, не дейте така. Още по времето на Бисмарк, не дейте, аз съм историк по душа. Парите няма да се увеличат, ако има повече каси. Е, не дейте, това е несериозно. Дайте да не лъжиме хората. Явно пускат ефира, но това няма да увеличи парите. Парите са от българите и те ще се увеличат, когато доходите се увеличат и възможността за контрола се увеличи. Да, вие сте прав. Трябва да има по-голям контрол при разходването, но Бисмарк, който трябва внимателно да следи. Ще ви прекъсна. Какви са, какви чакате да не ходим до Бисмарк, моля ви се, да продължим по същество. Напротив, по какъв начин и защо надзорният съвет, така по какъв начин вие не осъществявате контрол върху това как се изразходват тези пари, които държавата отпуска? Вижте, за това говорим за рестарт. Хубаво, че каза колегата, една от системата е на Бисмарк, дори железният канцлер, както го наричаме, още тогава е направил три каси, не една. Те се нарича Кранхенкасен, но хората преценяват къде ще вложат техните средства. Колеги, вижте, аз съм водил групата в Германия. Касите в Германия са били повече. Те са били на професионален принцип. Много добре знам. И са в момента са 155. Събраха заедно. Добре, ама дайте сега да се опитаме да разберем дали, ако има повече каси. Да, за това ви питам, доктор Коколов и доктор Кънев. Дали, ако има повече каси, ще има по-добър контрол. От самия болен, защото няма как да сложим контролер на всеки един заболекар. Но какво да направи самия болен, като му падне... Изчакайте само. Какво да направи самия болен, като му падне пломбата, накрая се окаже, че тя му е поставена върху така зъб, който не е бил подготвен за подобна манипулация и трябва да отиде да си плати. Какво да направи? Как да контролира този болен? Питайте колега. Не, вие трябва да изработвате тези правила. Това е въпрос за качество на казаната услуга. Значи, ако ще правим пломби, за да печелим пари, те ще падат на втория ден, говори за ниско качество и ниско професионализъм. За това не може да отговаря касата и за ти ви казвам. Да. Вие трябва да изработите механизма за наказване, нали? Така, за наказание. Или там, за... Колегата отговори ясно. Значи, тези главното е стандарти. Минималния рамков договор с заболекарския съюз, те няма да ги решим ни по телефона. Добре. Заповядайте, доктор Кане. Главното е липсата на стандарти. Това е главното в професионалната гилдия. Значи, няма ли стандарти разписани? Ние може да си говорим... Кой трябва да ги изработи тези стандарти? Ами, вижте, дето пък казах, няколко пъти споменаваме думата бяла държава, затова има камара. В тази камара членуват различните лози, нарочно ползвам тази дума, а не един единствен неповторим съюз и една единствена каса, които чисто послушно гласуват малкото средства, които отделя съответното правителство, което е на власт. Аз не искам да превръщам... Вашето изискване е да се създаде подобна камара на заболекарите, тъй като точно вие така, се съмнявате в това, че Съюза на заболекарите по някакъв начин е податлив на политическо влияние. Нямате доверие в него и в здравната каса. Така да разбирам. Точно така. Но то не е ли факт? Колко години е това нещо? И ние затова казвам, че и в Министерството нашето, и в касата
сме изпратили нашите предложения как да се извърши тази реформа. Даже не казвам, че сме най-добрите единствените знаещи, но дори няма отговор. Добре, доктор Коков, среща... защо не отговаряте и смятате ли, че ако наистина се създаде подобна камара на заболекарите, в която всички... В един спор, това с камерата беше, как да кажа, болести на растежа и при български лекарски съюз. Там е такава идея да има лекарска камера, както е в Германия. Касата няма да решава проблемите на гилдията. Те трябва да си ги решат помежду си заедно с политиците. Защото тази камера, ако ще се създава, нали, с закон, тя не може, нали, ако ще е задължително там, тя не може да бъде създадена нито от касата. Това е дискусия, която трябва да се води с политическите лица. Същото е по отношение на дали да има една каса, много фондове. Това ние с колегата няма да можем да го решим. Тук така е, прав сте. Отговарят за здравеопазването, министри, депутати, така че много моля, нека да не разширяваме разговора в тази посока. Добре, дайте тогава по същество. По отношение на това, че сте недоволни, доктор Кънев, от полагащите се на един пациент за една година. Значи, когато се разписва подобен договор, услуги. Не можем да се правим, че лекуваме. Не мога да говоря с доктор Кънев. Ние разговаряме с колегите и скоро подписахме анекс от заболекарския съюз, професионални. Така. Аз мисля, че докторът е член. Ако не е член, жалко, те там трябва да се водят тези разговори. Когато седем да говорим, да видим всъщност какво повече можем да договорим и да осъществим за българските граждани. Иначе ще си говорим тук глухи със себе. Добре, това, което вие ми казвате, доктор Коков, е, че никой не е имал претенции към вас до сега. А това в момента, което го прави доктор Кънев, си е само инициатива. Това казвате. Да. Касата преговаря с заболекарския съюз и със съюза на заболекарите. И с тях уточняваме обем, цени и всичко и подписваме рамков договор. Какво искате аз да ви кажа друго? Ето, той много хубаво казва, господина. Значи има си една номенклатура, наречена каса, има си една номенклатура, наречена съюз. Имам и една номенклатура, наречена български лекарски съюз, но не, но не ние ги решаваме. Виждате ли, всичко е точно. Колега. Ето, господина... Това ви казвам, отнесете въпроса към парламент, към министър на здраве, към вашите колеги, а не касата няма да ви реши този проблем. Много, много ви благодаря. Ето, глас в пустиня. И кой страда? Нашите пациенти. Нали така? А то, който е Вие кажете дали сте член на Заболекарския съюз, за да може да отговорите. И предлагали ли сте там, отправили ли сте многократно, към тях? А член ли сте на Заболекарския? Ето вижте колко е хитро. Член, точно, член съм, защото съм задължен значи, да бъда член. Имате право. Имате право на претенции. Не, искам вашите зрители да така добре да разберат този добре поставен капан. Значи, затова започнахме разговора. Представете си, че вие сте единствена телевизия на Балканите. Аз ви разбрах. Това е главното. Нашите зрители трябва да разберат това, че тези изтъркани приказки, проблема на давещи се, на самия давещ, на самите давещи се, не е валиден, като става дума за тези три специалности, ако ще вземете здравеопазване, култура и образование. Значи не може някой, който да разполага с нашите пари. От вашата заплата, знаете, има процент, които отиват за здравеопазване. Защо не си ги управлявате вие, както и в цяла Европа? За света не искам да говоря, за Европа познавам как е системата. Това искам нашите зрители, нашето население да разбере. А колегите, които управляват подобни каси и подобни съюзи, да разберат, че техните заплати са от нашите, как да кажа, от нашите данъци. Но когато те не бъдат притиснати и работят монополно, стил Путин и Медведев са пред ту един председател, ту друг заместник и така нататък, няма бъдеще. И това трябва да си го кажем в прав текст и затова говорим, че е унижение да казва към лекарите веднъж, към заболекарите и веднъж към пациентите. Това, така което е разписано. Обиди обаче, доктор Коков каза, имате си сдружение, през него си прокарвайте вашите предложения. Подобна камера за заболекарите, за която вие настоявате, била как беше отживелица, детска болест в развитието на заболекарския съюз. Това не му прави чест. Нали, това е, което разбрахме. Не му прави чест да казва, че е против камера. Преди сам каза, ако го чухте, че в Германия има, значи и не само в Германия. Нали. Разбира се, че трябва да има контрол. Разбира се, че трябва да има членство. Затова една държава си изпълнява функциите, но тази държава трябва да не търси лесното, някой чрез който, манипулирайки го, да дава малкото си средство. И да разпределя непроцентно парите от нашите заплати, които плащаме и данъци, да не говорим, че държавата, осигурявайки пенсионерите и немалка част от държавните служители, не си плаща осигуровката. Но това си е нейна работа. Ние сега не сме се събрали на политически разговор. Искам колегите,
и пациентите, реалният наш работодател, да се замислят, че трябва да се ресертира именно този монопол, който ражда лошото здравеопазване в случая частно стоматологията. Но ето вижте какво разбрахме, че вие пък нямате собствен механизъм за контрол, изработен между вас самите, т.е. в самото ваше сдружение нямате подобен механизъм, а чакате държавата да ви го изработи. Тя пък и държавата от друга страна, очевидно, тъй като с контрола винаги е била най-слаба. Това е последната. Това, че отиваме пак в този параграф 22, за това има книги, има филми и наистина това може да се реши само чрез, разбира се, трябва политическа воля. Значи, още Дегол е казал, че живота е икономика, икономиката е политик. Така е. Ние не сме политически фигури за болекарите и нашето сдружение на българските заболекари апелира именно към това. Нека всеки човек от нас, плащайки си данъците, да попита къде отиват те и конкретно за здравеопазването. Тези проценти да не отиват в финансовото министерство и някой, се състоя някой дете, не му знаем името толкова години, да разпределя за тези толкова, за едни колко си, колко, толкова, да намира послушкости, които да го гласуват и в крайна сметка колелото си върви. Как да не знаете кой е финансовото министерство изработва тези предложения, така че знаете кой, нали? Всеки път идва от... Така, но... от министерство на финансите, парите, от... които са събрани. И ето опираме пак до думата стандарти. Значи няма страна, в която да няма разписани стандарти за заболечение. Само при нас. Ако ще вземете, ние нямаме спешна помощ, нямаме думата профилактика, при нас не съществува. Да, се радвам, имате, че колегата... Имате спешна помощ, как да няма спешна заболекарска помощ? Има, обаче започва от над 100 лева, ако ти се наложи, не дай си Боже, да отидеш спешно на заболекар. Така че има всеки, спешна заболекарска всеки при нас помощ. Реално няма. Реално няма, защото тя не е разписана като спешност, която да бъде поета, както е в, пак ползваме тая дума, белите държави, която да уточни кое е платено, кое не. Така е, да. Да. Това е проблема. Затова всеки, който го боли зъб, да, или чака за работно време, за да може да отиде по касата и така по 2-3 дни пия на обид. И такива предложения, които са вкарани дори в Столична голяма община. Това исках така вашите зрители да разберат. В Столична община? Да, и в Столична. Да, конкретно София може да бъде нетрудно направено това нещо. Но решението, знаете, че трябва да се взема на национално ниво, а не само за София. Не, ние просто го направихме като предложение да направим един работещ модел, който да дадем пример. Некой трябва да даде пример, некой трябва да каже, че царя е гол. Това е смисъл от нашата среща. Даже усетихте тона на колегата, ако може да няма проблем. И то няма. И всичко си върви тихо и мирно, като Перловската река. Проблем за нас, гражданите, има. Както самия доктор Коколов подчерта, останахме без зъби. Така че така очевидно е, проблемът ето, е повече от истината. Сериозен. Ясно е, че господин Асай в Брюксел, какво прави, на мен ми е чак интересно. При наличие, че не може да свали от интернет да види как работят техните каси. Тази полунеграмотност за Бисмарк, който още тогава прави няколко каси, защо я пускаме в ефир? Това са елементарни, проверими неща. Има ли монопол? Има проблем. Това е. Това трябва да се какво каже. Какво ви казва до Здравното министерство? Обаче, говорили ли сте с тях или само сте им изпратили сте им предложенията? Изпратили сме предложения, но просто ето той сам каза, милата година се събраха в НДК в хубаво построените зали, дето бяхме представители на Европейски съюзи, на Съвнепрейския съюз. Там цялата среща, която беше цяла седмица на министъра с подобни като него организация, целият разговор беше дали да увеличим вноската с 8 лева. Мисля, че на всички е ясно колко смешно е това и колко несериозно е да се харчат пари, да се правят подобни конференции. Примерно, че трябва ясно и точно да се каже, че става дума за монопол. И ако този монопол няма воля да бъде разбит, ще го караме без зъби. Обърнахте ли се обаче към политическите партии, тъй като в парламента от много години се говори за демонополизация на здравната каса и какви са настроенията там? Имате ли подкрепа от някоя от партиите? БСП в момента са извън парламента. Значи, ДПС от години говори за демонополизация. ГЕРБ също имаха подобни намерения, но сякаш се замрази. Вижте, ние сме професионална организация и разбира се с партиите не сме говорили, защото не е и наша работа това нещо. Но използвам вашия ефир да се обърна и към тях. Нека и от тях да излезе някаква тип инициатива. Нали, не можем да говорим за каквото и да било бъдеще, ако има монопол. Но как вие казвате сами, вие казвате, че това е политически въпрос, пък не се обръщате към политическите партии. Какво значи, правите? Давате пресконференции не... и си говорите. Само ние много искаме общината да ни помогне, като е ясно, че проблема сме... е национален, не е регионален. Не, вижте, ние сме дали всички тези документи в Здравната комисия в парламент. Ние не можем да сменим правителството. И не искаме. Не е наше желание. Затова има избори и затова се обръщаме към хората, които да го помислят и да се. И те да също да зададат въпроса към тяхните депутати, към съответните парламентарни комисии. Всичко това е внесено
като проекто закони сме направили. Ние сме си направили труда да ползваме юристи, да ползваме специалисти. Добре. Да представим западния опит и да представим проекто закони. Ще изчакаме да видим каква ще бъде реакцията, след като казвате, че да. Вече е в парламентарната здравна комисия. Да се надяваме скоро да има отговор от там. И поне да разберем дали можете да имате камера на заболекарите, от която всички да сте доволни, а не очевидно различни сдружения, да. Които да, имат претенции едно към друго. И липса на монопол. И липса на монопол. Да. Това е обаче по-голямото да, решение. По-голямото решение. До да. Него има време, докато да. Се стигне. Благодаря ви много за този разговор. Надявам се, че беше полезен и че най-вече ще обърнат внимание на него политиците в парламента, за да ви дадат някакъв отговор. Доктор Анатолий Кънев в студиото на предаването. 10 години синдикална дейност в МВР. Има ли все още нужда от синдикати във вътрешното министерство? И до кога сами ще трябва да се борят за униформи, обувки и по-високи заплати? Разговор ще видите след минута.